Аз съм Славко Матанович, лечитель от Хърватия. U Bulgariji провеждам мою практику исцеленја хора с биоенергија. Какво е биоенергија? Биоенергија е целебна сила, изобщо е жизелна енергија и тя е основа на всяка форма на живи существија на света. Биоенергијно исцеление провежда се така што аз канализирам енергија од Вселена, жизелна енергија, директно на човека на кој се провежда сеанса. Биоенергија е сама по себе целебна и през моја руцета преминава на тој на кој го практикуваме, на кој правиме исцеление и тя се намира потиште на определени места каде треба да улизне и да се случи исцеление. С биоенергијно исцеление може да се работи врху всичко едно заболевање, всичка една диагноза, всичко нешто од кое страда човек, на всичко може да се прилага. За биоенергiju няма нешто невъзможно, тя може действа без значение која е диагноза, дали е то раково заболевање, дали е то гангрена, дали е мигрена, дали со психиченска, дали со физиченска, или како да е, на всичко действа биоенергија. На сеанси се идва при мен 4 дена. Всеки ден се работи едно зареждање, горе-долу 15 минута и задължително е 4 поред на ден да се ходи. Аз моje практики провеждам у хотелу Карлово на Сончев брег, на прекрасна българска обала, и всеки еден желаещи може да ме намери тук или да ме потърси на Фейсбука на служебна страница биотерапевт Славко Матанович или на телефон номер 087 732 7990. Биоенергија може да се прилага на всеки човек, а и всеки човек може да прилага биоенергијно исцеление. Разбира се, преди това треба да премине обучение, да научи как се справи с која диагноза, да научи техники, с кои техники се използвају да се предава биоенергија на човека. И разбира се, да научи как да запази себе си у целият този процес. Значи, аз провеждам обучения, кој има намерение да такива нешто работи, може да се обади да премине обучение тук при мен. Повече още информација може да се потърси на моите книги. Сега су вече 2 на български език излезле и интересни су врска с биоенергија и врска с как да се справиме у това време денес ние като човек кој треба да уработиме и да работиме врху себе си като духовноста, като нештата кои да се управиме.